Здравейте, вие сте с Шейкър, аз съм Наталия. Ако сте пропуснали първия епизод, в който ви показах как да си приготвите бели мохито, тук в момента да спомена, че може да го гледате на канала ни в YouTube или в VBOX, както да харесате страницата ни в Facebook. Днес съм подготвила да ви покажа как да си направите Mountain Jack, който се прави на основата на най-известното американско уиски Jack Daniels. За целта съм приготвила чаша от 200 мл, в която слагаме около 3-4 бучки лед, след което добавяме 40 мл Jack Daniels. Това е коктейл, който няма да шейкваме, а само леко разбъркваме, след което слагаме 20 мл кулантро. Ако нямате налично кулантро, може да сложите какъвто и да било трипл сек. За да добавим още малко свежест на коктейла, добавяме 5 мл фреш от лимон, след което разбъркваме леко с лъжицата. На финал добавяме Mountain Dew, която е напълно безалкохолна напитка на основата на царевица с цитрусови аромати, която не се среща много по магазините, но все пак не е невъзможно. Накрая украсяваме коктейла. Аз съм подготвила физалис и нашия коктейл Mountain Jack е готов. Това беше втория епизод на Шейкър. Продължавайте да ни следите в VBOX, YouTube и Facebook и не забравяйте да консумирате отговорно и смях.